Здравейте, деца! В днешния урок ще говорим за красивата природа, която ни заобикаля. Преди това, искам да си припомните правилата за нейното опазване, които изучихте миналата година. Сега ще изиграем една игра. Разгледайте картините, които се показват и прецените правилно ли се постъпва. Вредим ли на природата, ако запалим огън? Да, вредим. Паленето на огън унищожава гори, земи и домове на животни. Вредим ли е, когато засаждаме цветя? Точно така. Не вредим, защото цветята ни даряват с красотата си. Вредно ли е да изхвърляме отпадъците си в природата, а не в предназначените за това места? Така е. Вредим, защото я замърсяваме. Вредим ли на природата, ако улавяме животни? Да, защото всяко животно има специална роля. Вреди ли изсичането на дърветата? Да, точно така. Дърветата не се изсичат, защото вредим и на себе си. Лишаваме се от чист въздух. Вреди ли разделното изхвърляне на отпадъци? Не вреди, защото се рециклират и се произвеждат нови предмети, необходими за човека. Вреди ли късането на цветя? Да, защото ги унищожаваме и не можем да се насладим на красотата им. Браво, деца! Бяхте много активни и се справихте отлично. Припомнихте си едни от най-важните правила за поведение в природата около нас. Днес ще поговорим повече за това какво е природата. Сега, затворете очи и ми кажете кое е първото нещо, за което се сещате, когато чуете думата природа. Много красиво, благодаря! Днешният урок е на тема природа. Ще научите, че съществуването на хората, растенията и животните е невъзможно без нея. Ще научите кои са видовете природа, тяхната силна връзка и как се различават. Аз записвам заглавието на урока на дъската, а вие го запишете в тетрадките си за работа в клас. Отворете учебниците на 24-та страница, за да разгледаме първото упражнение. Природа е всичко, което ни заобикаля и не е създадено от човека. Сега записвам определението на дъската, а вие го запишете в тетрадките си. Хората създават най-различни предмети, за да улеснят живота си. Направили са коли, телефони, мебели и много други предмети, но не са създали почвата, въздуха или водата. Да разгледаме картината в първото упражнение и заедно да определим кои са представителите на природата. Дървета, добре. Облаци, птици, сърна, момче и момиче, река. Браво, деца! Справихте се отлично. Дадохте много примери. Природата се дели на два вида – жива и нежива. Погледнете към презентацията, за да ви покажа някои от представителите на живата природа. Дърво, куче, бебе. Да видим кои са особеностите, които различават живата от неживата природа. Хората, растенията и животните се хранят, растат и дишат. Сега да запишем първа подточка – жива природа, както и отличителните й белези. Храни се, расте, диша. Да разгледаме някои от представителите на неживата природа. Слънце, вода и скали, почва. За разлика от живата природа, представителите на неживата не могат да се хранят, не могат да растат и не могат да дишат. Да запишем на дъската и в тетрадките втора подточка – нежива природа и нейните особености. Не се храни, не расте и не диша. Отворете учебната тетрадка на страница номер 13. Разгледайте картината по първо упражнение. Във второ упражнение запишете представители на жива и нежива природа в съответните колони. Ще ви изчакам и ще сравним отговорите си. Да видим какво сте посочили.
Кои са представителите сега на неживата природа? Вода, така. Пясък, добре. Слънце. А на живата? Хора, птици, риби. Браво, деца, справяте се много добре. Да разгледаме картините по второ упражнение в учебника на страница 24. От какво се нуждаят животните, за да живеят? Да, от дом, от храна, от вода, от въздух. А от какво се нуждаят растенията, за да растат? Точно така, от слънце, от вода, от почва. А от какво се нуждае човека? Да, от вода и от въздух. Ами растението? Точно така, от вода и от почва. Всичко необходимо за живот като слънце, въздух и вода го получаваме от неживата природа. Без слънце, въздух и вода, живата природа не може да съществува. Живата и неживата природа са силно свързани и зависими една от друга. В началото на урока си припомнихте правилата за поведение в природата и знаете, че човек може да влияе както положително, така и отрицателно на природата. Много е важно да сме добри и да се грижим за природата, защото грижите за нея е и грижа за самите нас и нашия дом. Отворете учебната тетрадка на страница номер 13. Погледнете трето упражнение. Трябва да се определи кой е допуснал грешка в рисунката си. Според вас, червея нежива природа ли е? Точно така, жива природа е. Живее в почвата. А тревата нежива природа ли е? Браво! Жива природа е, защото расте. Цветето има ли нужда от слънце? Има нужда, за да порасне. Кой е допуснал грешка и защо? Точно така. Иван и Ани са допуснали грешка, защото са нарисували само представители на жива природа. Днес научихте кои са видовете природа около нас и как да ги различавате, но и разбрахте колко силна връзка имат помежду си. Най-важното, живата природа не може да съществува без неживата. Затова е много важно да полагаме грижи и да пазим природата. Днес бяхте много активни и работихте отлично. Браво, деца! Много съм доволна от вас. За домашна работа ще отсветите първо упражнение в учебната тетрадка, а именно представителите на природата. Понеже сте много добри, съм ви приготвила изненада. С помощта на възрастен ще посадите семена в 2 саксии. В рамките на 10 дни ще полагате всички необходими грижи, но само за едно семе ще го поливате редовно и ще го оставите на слънчево място. За другото семе във втората саксия няма да полагате грижи, няма да го поливате, дори ще го оставите на сянка. Наблюдавайте ги и след 10 дни запишете резултатите за всяка саксия, защото ще ги коментираме в следващите ни уроци. Благодаря за активното участие, деца! Справихте се отлично!